парламентарната рулетка се завъртя. Първият мандат беше връчен. Борисов обяви от болницата състава на предлагания от ГЕРБ кабинет с премиер Даниел Митов. Как реагират останалите партии на въпроса ще подкрепят ли ГЕРБ? Игра на стратегии или игра на възможности? Започваме. Отшумява ли третата вълна на COVID-пандемията? Защо картата остава оцветена в червено, а смъртността за последното денонощие е рекорд? Русия изгони двама български дипломати, като реципрочен отговор на България след последния шпионски скандал между София и Москва. По чешкия скандал с руски шпиони, Прага поиска от партньорите си от Европейския съюз и НАТО да изгонят руски дипломати в знак на солидарност. Всяко второ дете у нас е жертва на насилие. Всяко премълчано насилие води до още по-големи травми. Тогава, когато е невидимо насилието, то се разраства. България слезе с още едно място в годишната класация за свобода на медиите на Репортери без граници. Страната ни вече е 112-та от общо 180 държави. Най-свободни са медиите в Норвегия. Започва централната емисия по света у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Добър вечер. По-малко нови и повече стари имена в проекто кабинета на ГЕРБ. Кандидат министрите представи днес премиерът в оставка Бойко Борисов от болницата, където снощи оперираха коляното му. Съгласно Конституцията, днес президентът Румен Радев връчи мандата на коалицията, спечелила най-много гласове на изборите. ГЕРБ СДС. Те имат 7 дни да съберат подкрепа. След като прие мандата, предложеният за премиер Даниел Митов каза, че първо ще търсят подкрепата на Демократична България и след това на Има такъв народ. Какво отговориха двете партии? След секунди. И така, кои са имената на кандидат-министрите на ГЕРБ СДС? Ще ни каже Вера Александрова. Добър вечер. Добър вечер. След проведените вчера консултации с политическите сили в парламента, днес президентът Румен Радев завъртя рулетката с връчване на проучвателни мандати за излъчване на правителство. Както и вие казахте, първият мандат е на най-голямата парламентарна група, тази на ГЕРБ СДС. Още преди да получат мандата, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов представи проекто кабинетът. От няколко дни знаем, че кандидат за министър-председател на ГЕРБ СДС е Даниел Митов, външен министър от второто правителство на Борисов. Сред новите лица в проекто кабинета са лидерът на СДС Румен Христов, който е номиниран за вице-премьер и министър на отбраната. Министър на икономиката да е Жечо Станков, икономист, който има опит и като заместник министър на енергетиката. За министър на регионалното развитие е предложен финансистът и депутат от ГЕРБ Александър Иванов. Министър на туризма да е писателя Любен Дилов, а на културата музикантът Калин Вельов. За министър на околната среда и водите е предложена Ивелина Василева, на енергетиката Делян Добрев. И двамата са били министри в предишните правителства на Борисов. И от досегашното правителство Томислав Дончев е номиниран за министър на еврофондовете. На външните работи Екатерина Захариева, на финансите Кирил Ананиев, Костадин Ангелов да е министър на здравеопазването, Красимир Вълчев на образованието, на труда и социалната политика Деница Сачева, Христо Терзийски да е министър на вътрешните работи, Десислава Ахладова на правосъдието, Росен Желязков на транспорта, Десислава Танева на земеделието, Красен Кралев да е министър на спорта. Още по темата вижте в репортажа, който подготвихме с Ирина Цонева и Николай Минков. Бойко Борисов обяви от болницата проекто кабинета на ГЕРБ СДС. Представи кандидат-премиера Даниел Митов като човек с доказана евроатлантическа ориентация и го посъветва. Вземете днеска мандата и всеки там, където не са скъсани на тези нива връзки, се опитайте с разум да говорите с тези хора. Дори да не се съгласява да ни подкрепят, предполагам, че няма, ние сме длъжни да го изговорим с тях. Защото след това, когато им потрябва
някакво мнозинство за важни теми и дойдат да ни потърсят нас, ние ще отговорим с същото високомерие. Отново обясни защо той не е начело на този проектокабинет. Нас с български избирател ми постане на първо място. Естествено, те искат да съм премиер аз. Но в тази ситуация аз прецених, че държавата, спокойствието, средата за работа, бездразнител, защото ние сме как да не се на футболна вълна още, но в политиката сме като Роналдо или Меси. И те сега всячески се радват да ни няма, ако може, само че с коляно куцаш. Важно, главата ти е здрава. Похвали министрите в оставка за свършената работа, каза, че никой от тях не е работил слабо. Дори поканил Красимир Каракачанов да остане на поста министър на отбраната, но той отказал заради вота на народа, който не допуснал ВМРО в парламента. Такова е времето, такива са изборите, така ми е подредил народа. Най-добрият барабанист, така определи кандидатурата за министър на културата на Калин Вельов. Посъветва го по-често да си показва плочките на корема. Айде се надсвирваме, защото явно времето се надсвирва и надпява. Според Борисов, туризмът е пропаганда и трябва да се внушава, че българското е най-хубавото. Смята, че с тази задача най-добре ще се справи Любен Дилов. Аз се надявам, че тези сценаристи, които сега така е яростно използват такива обидни епитети, трябва да ти кажа защо не те хареса. Похвали Деница Сачева. Да, ме е най-добрият социален министър, който сме имали. И Калфи не беше лош. А за здравният министър Костадин Ангелов напомни. В два избирателни района, в Търново и във Варна, стана първ, като във Варна прег в бой с над 10 колко процента победи само Трифонов. След срещата в болницата, кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС пристигна на Дондуков 2, където президентът Румен Радев връчи първия мандат за съставяне на правителство на най-голямата група в парламента. Уважаеми господин Дуков, в изпълнение на член 99, алинея 1 от Конституцията на Република България, ви възлагам да съставите правителство. Очаквам в 7-дневен срок, както е по Конституцията на Република България, да предложите състав на Министерски съвет, който да отговори на обществените очаквания за справедливост, социална ангажираност и икономическа растеж. След церемонията пред журналисти Даниел Митов каза, че ГЕРБ ще търси подкрепа от парламентарните групи, с които имат идеологическа близост. Увери, че са готови на компромиси. Разбира се, това е Демократична България. Ще ги поканим официално за да консултации. Оттам насетне вече зависи от тях дали ще се отзоват. Разбира се, ние ще поканим и групата на Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. Винаги се правят компромиси, когато се говори за подкрепа и за коалиционни формули. Митов отрече да са водени тайно консултации. Неофициални разговори не сме водили с никого, ще си ги водим официално, както си е по процедура. ГЕРБ няма да протакат консултациите. Ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да не просто да влезем в сроковете, а максимално бързо да проведем необходимите разговори. Няма да бавим излишно процедурата. Ако установим, че няма шанс нашия проектокабинет да бъде подкрепен, ще взимаме оттам нататък решение. Митов посочи, че преодоляването на епидемичната криза и планове за икономическо възстановяване след пандемията са основните приоритети на кабинета, ако получи подкрепа от парламента. А във външнополитически план, синхрон с политиките на НАТО и Европейския съюз. И така, видяхме, първият мандат вече е връчен. Съставът на предложенията от ГЕРБ, на предложения кабинет от ГЕРБ е обявен. Чухме и поименно кои са предложенията. Въпросът сега е, какви са шансовете на ГЕРБ в рамките на максимум 7 дни, колкото им се полагат по Конституция, да намерят нужната подкрепа за него? Защото, както знаем, разполагат със 75 депутати. Трябват им още поне 46, за да имат подкрепа. Предложеният за премиер Даниел Митов, когато чухте преди малко, днес заяви, че ще търсят подкрепа и първо ще говорят с Демократична България. Знаем, че оттам са заявили, че няма да гласуват правителство на ГЕРБ, но последните явно смятат, че не всички шансове за подкрепа са изчерпани. Преди няколко дни в неделя на брифинга Борисов обвини Демократична България и ДПС в общи координирани действия за, по думите му, летния преврат, започващ от Росенец.
Днес обаче стана ясно, че искат да преговарят. От Демократична България отказват да коментират за сега. Те разполагат с 27 депутати, така и иначе, и това съвсем не е достатъчно за ГЕРБ. Да видим какво се случва с Има такъв народ на Слави Трифонов. Това е другата партия, с която ще търсят диалог от ГЕРБ. Чухте преди малко. От Има такъв народ обаче вече са заявили, че не дават подкрепа и не желаят такава от БСП, ДПС и ГЕРБ. Какво може да промени мнението им и дали може да се случи техните 51 депутати да подкрепят ГЕРБ, предстои да разберем съвсем скоро. Днес от Има такъв народ коментираха предложени от ГЕРБ кабинет така. Чудесен кабинет. Не очаквайте да давам оценки на отделните министри. Това само кандидатурата. Прекрасен кабинет. Нека да търси подкрепа. Той това ги прати да търсят подкрепа, да не да успеят. А някой свързал ли се с вас? Към този момент все още не. А според вас ще намери ли подкрепа? Ще видим. Времето ще покаже. Да видим какво се случва и с останалите партии в тази конфигурация. От БСП изключват подкрепа за ГЕРБ. Знаем, че те са склонни да подкрепят Има такъв народ, казано е, на които се полага да бъдат връчени втория мандат. Но ще дадат подкрепа при определени условия. Корнелия Нинова изброи 4 такива. В същото време от левицата са възмутени, че Има такъв народ се числят към партиите на протеста и се припознават като такива, но според лидера на БСП на протестите миналото лято са били хора от БСП, а хората на Слави Трифонов не са били там. БСП, да припомним, има 43 депутати в парламента. На консултациите при президента вчера от ДПС заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и БСП, но биха подкрепили новите партии в парламента. Лидерът на партията Мустафа Карадая на свой ред обвини ГЕРБ и Демократична България в координирани действия около акцията в Росенец. Тя много се обсъжда напоследък. ДПС има 30 депутати. За сега нито една партия не е обявила, че има желание да влезе в разговори с тях за съставяне на правителство. Дали те ще вдигнат ръка за подкрепа обаче, това предстои да разберем. И остана да говорим за Изправи се мутри вън. Те имат 14 депутати в парламента. На консултациите при президента отново заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ. Изправи се мутри вън води неформални разговори с Има такъв народ и Демократична България за нов кабинет. Това каза в денят започва заместник-председателят на парламентарната група Николай Хаджигенов. Той заговори за реалистично правителство на малцинството, което може да работи, да чуем. Реалистично правителство на малцинството може да работи. Спокойно, според мен, от неофициалните разговори, които проведахме, можем да се обединим около провеждането на определени политики. Забележете, промяна в изборния кодекс, отмяна на дискриминационни и противоконституционни норми. И още нещо, лидерът на ГЕРБ и премиер в оставка Бойко Борисов заяви днес, че утре или в четвъртък ще кажат какво са постигнали относно подкрепата за кабинета. Тоест той няма да бави процедурата, ако разбере, че такава подкрепа няма. Да, и към всички въпроси на ситуацията има и още един. Дали утре Борисов ще отиде на изслушване в парламент, както го задължиха депутатите, като гласуваха да се яви, за да представи плана за възстановяване и устойчивост и позволява ли здравословното му състояние след операцията на коляно вчера. Отказаното днес от премиера в оставка, отговорът е по-скоро не. Само за те, които се интересуват за моето здраве, сигурно утре ще ми изпишат, а тези, които казват, че е било страх да иде от парламента. Още на времето на Станишев му казах, спри ги те, Мари Корнелия, излез ти. Просто от истерични жени, от такива злобни жени. А те всичките събраха там. И Таня, и Капон, и Майя, и Корнелия, и още има един-двама мъже като тях истерични. Да, не мисля, то не принася нищо на държава. Ако нещо щеше да допринесе, да отидат. Но те искат да викат и да направят патеклама в парламент. Защото те не искат да четат, не искат да говорят по плана. Сложно времето, господин Борисов, защото казвам на сега двете най-силни политически фигури в момента леко куцат. И вие и Слави Трифонов. Аз куцам с десния, той май ли с левия. Ето мен, така че можем да сме горе-долу да се подкрепим. Но, господин, не сега. Сега те трябва да изпълнят волята на народа и както виждате, ние въобще искаме единствено да нормализираме, да стане политически тон. Ние знаем, нито и това сме го преговорили. Чаш ще се върне един ден. Когато ще спра да подсукам, ще се почина, когато се мобилизира,
когато се види какво могат другите, аз съм го и като какъв. Това няма никакво значение. И още коментари и позиции. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обвини новите партии в парламента, че са обслужили зад кулисието, вместо да се борят с статуквото, като не са ги подкрепили в искането им за мораториум върху назначенията в администрацията и бордовете на държавните предприятия. Повод за това станаха промените в бордовете на Български енергиен холдинг, АЕЦ Козлодуй и Минпроект. Според Нинова, вече е късно новите партии да се опитват да замажат, цитирам, гафа си. Пет пъти предупредихме, че моделът Борисов в момента се окупава. Пет пъти подадохме ръка на новите политически субекти в Народното събрание. Има такъв народ, Изправи се, Мутри вън и Демократична България за разграждането на този модел и те пет пъти я отхвърлиха, тази подадена ръка. Но точно с едно действие, за един ден, бетонираха Борисов в най-стратегическия за икономиката, за националната сигурност и за геополитиката сектор. Енергетиката. Ако перефразираме една поговорка, ще кажа: късно е, колеги, за китка. Ремонт на закона за личната помощ предлагат Изправи се, Мутри вън и Има такъв народ. Проектът предвижда отпадане на сегашните критерии за достъп до лична помощ. Предложението е право на асистент да има всеки, чието увреждане е ограничило способността му за самостоятелно обслужване в ежедневието. В момента хората имат право на до 168 часа лична помощ месечно. В проекта ограничение на часовете за асистентска подкрепа няма. Предвижда се хората да я получат от няколко пъти на месец до повече от 4 пъти на ден, според степента на зависимост, която ще определят социалните работници. Този закон би струвал допълнително на бюджета 80 милиона лева, като в това се предвижда и повишеното заплащане на личните асистенти, считано от 1 юни, в размер на 1,4 спрямо минималната работна заплата. С подкрепата си към закона заявяваме нашата отговорност, нашата последователност в действията си и готовност да подпомогнем социалния сектор и хората в нужда. Докато закона не бъде гласуван и възстановен в текст, в същия вид, който беше гласуван 2018 година, ние продължаваме да протестираме. Коронавирус. Успокоява ли се епидемичната обстановка в страната или не? Все още всички области са в червената зона, както виждате според данните на Центъра по заразни болести, но заболеваемостта на този етап бележи плавен спад. Трайна ли е тази тенденция? Това е въпрос към Майя Димитрова. Здравей! Здравейте! Рано е да говорим за край на епидемията, дори напротив. Според анализатори, ако мерките останат такива, каквито са в момента, след Великден ще усетим значителен ръст в броя на случаите. Вече се забелязва нарастване в дела на заразените деца след отварянето на детските градини, а тепърва в края на месеца предстои да отворят и нощните заведения. Днес регистрираме рекорден брой смъртни случаи на дневна база за тази година – 217 души. Поне частично те се дължат и на закъсняло отчитане. Това обаче не отменя факта, че само за 7 дни от COVID-19 са починали общо 793 души. Повече за хода на епидемията в репортажа. Малка глътка въздух за медиците в COVID-сектора в Русе. Въпреки че всички интензивни легла са заети, усещат лек спад на прииждащите към тях пациенти. Това през последните 3-4 дни приема на пациенти към отделението намаля. Общия брой намаля, но пациентите постъпват в по-тежко общо състояние. Твърде рано е да сме спокойни, обаче предупреждава математиката от Чезар Томов. Оптимистичните тенденции в момента са вследствие на въведените мерки в края на март. Тепърва ще усетим ефекта от последвалото разхлабване. Можем да имаме още една вълна и още хиляди души, които да получат тежки увреждания или да починат. Още другата седмица то очаква да започне покачване в броя на случаите. Очаквам до следващата сряда да започне нов експоненциален ръст, който в началото няма да се усеща много. Може би дори през Великден няма да усети, но след Великден ще се усети вече. Анализите показват, че делът на заразените деца вече е скочил заради отварянето на детските градини. Процентът е скочиха от 2 до почти до 3,5-4%, което винаги предшества следващия ръст при големите. С
Според математика на щаба Николай Витанов, репродуктивното число сега е малко над 0,8, т.е. 10 души заразяват 8. На тази графика може да се проследи как въвеждането на мерките влияе на новите случаи, които отчитаме всеки вторник. По данни на университета Джонс Хопкинс обаче, заемаме незавидното 6-то място в света по смъртни случаи от COVID-19 на 100 000 души. Сега се не е под контрол, сега ръстът ще е по-бавен и ще има повече време да се вземе действие на време, преди да се умрат още няколко хиляди души напълно излишно, предвъртимо, от които една четвърт са под 65 години. Сериозно изпитание при евентуална следваща вълна в близко бъдеще ще бъдат свободните места в болниците. Падна забраната за извършване на планови операции в София. Със заповед от вчера директорът на столичната РЗИ позволява в болниците в София да бъдат оперирани и неспешни пациенти. Директори на болници обаче се въздържаха от планови операции днес, тъй като според тях в заповедта има противоречие. От една страна заповедта казва, че плановите операции се възстановяват, от друга обаче се забранява приема. В късния следобед от РЗИ и София поясниха, че плановите операции могат да започнат, но плановото лечение без операция продължава да се отлага. Заповедта трябва да разхлаби ограниченията в болниците. Вместо това предизвика въпрос – защо операциите са разрешени, а приемат не? Пациентите първо се приемат и после се оперират. Така, на пръв поглед, изглежда като грешка. Няколко директори са с конкретни въпроси. Според мен, част от болниците не смеят да започнат планов прием, просто защото наистина, погледнато формално, заповедта, плановият прием все още е ограничен. Отправихме въпроса към столичната здравна инспекция, а оттам разясниха. Приемът за операция е разрешен. Приемът за планово лечение без операция обаче остава забранен. За пациентите в онкологията този въпрос никога не е стоял. Те никога не са имали ограничение дали да бъдат приети. Въпреки това, някои неспешни състояния са били отложени. Разбира се, това е някакъв дискомфорт. Разбира се, в бъдеще трябва да се обмисля дали подобни мерки в днешното здравоопазване са особено ефективни. Мисля, че там трябва една професионална дискусия да се направи. Всяка планова операция може без проблеми да се отлага. Забраната за планови операции е част от цената, която обществото плаща при тази пандемия. В Великобритания вече броят. Близо 5 милиона там чакат плановата си операция. Колко българи са отложили влизането си в операционна, все още няма данни. И още вълнение около ваксините. Възможна е връзка между ваксината на Джонсън и Джонсън и опасността от образуване на тромбози, но в случая става дума за много редки странични реакции. Това е позицията на Европейската агенция по лекарствата, огласена днес. Какви са симптомите и какво още казаха европейските експерти, разказва Десислава Апостолова. Европейската агенция по лекарствата смята, че наблюдаваните случаи на тромбози и ниски нива на тромбоцити след вакцинация с Джонсън и Джонсън са подобни на тези при AstraZeneca. Според експертите, вероятно става дума за имунна реакция на организма. До сега има информация за 8 подобни случая в Съединените американски щати, където с вакцината на Джонсън и Джонсън са имунизирани повече от 7 милиона души. Тромбозите са настъпили при хора под 60 годишна възраст, повечето жени в рамките на 3 седмици след вакцинацията. Въпреки това, според експертите, не може да се говори за определени рискови групи или възрасти. Симптомите на тези странични реакции са задух, болки в гърдите, подуване на краката, продължителна болка в корема, неврологични симптоми, тежко и продължително главоболие или замъглено зрение, както и малки кръвни петна под кожата извън зоната на поставената инжекция. Хората, които забележат подобни симптоми, трябва веднага да се обърнат към лекар. Научната оценка на Европейската агенция по лекарствата е, че ползите от ваксината на Джонсън и Джонсън надвишават рисковете от страничните ефекти. От агенцията казаха днес, че оценката на руската ваксина Спутник е в съвсем начален стадий.
Международни отношения. Двама български дипломати са обявени за персона нон грата от Москва и трябва да напуснат страната. Нотата е връчена на българския посланник Атанас Кръстин, който е бил поканен на среща в Министерството на външните работи на Руската федерация. Това съобщих от външното ни министерство. Причината е, че на 22 март България обяви двама дипломати от Руското посолство в София за персона нон грата. Тогава страната ни обвини в шпионаж първи и втория секретар на мисията Максим Риккин и Александър Зинкин. Развитие и по чешкия скандал с руски шпиони и твърденията за българска връзка в него. Чехия призова партньорите си от Европейския съюз и НАТО в знак на солидарност да изгонят руски дипломати. В отговор говорителят на Кремъл призова да се сложи край на антируската психоза. Москва отново отхвърли обвиненията на Прага, че руски агенти имат връзка с взрива в склада си муници през 2014 година. Българската връзка. Чешкият премиер заяви, че взривената тогава оръжейна пратка е била на български оръжейен търговец. Според първоначалния план, взривът е трябвало да стане извън територията на Чехия. Оръжейната пратка е трябвало да бъде взривена седмица по-рано. Но по неясни причини взривът бил отложен, твърдят чешки медии. Частният оръжейен склад избухва на 16 октомври 2014. Това не е акт на държавен тероризъм. Русия не е атакувала Чешката република. Агенти са атакували стоки на български оръжейен търговец, които вероятно са били продавани на сили, които се борят срещу Русия. Присъствието на членове на ГРУ край склада е разкрито от сайта Bellingcat още преди година и половина. Същите хора, които по-рано ние разкрихме, че са били свързани с опита за покушение на върху Емилян Гебрев, който доведе и до отравяне на още двама съвсем несвързани по никакъв начин с бизнеса на Гебрев, но поне по никакъв начин невиновни души, неговия син и негов колега. Същия този отдел на ГРУ се занимава с взрива, с операцията. Разследването на сайта разкрива и безпрецедентно пътуване на заместник-шефа на руското военно разузнаване до Чехия. Генерал, който пътува под фалшива самоличност, заедно с 7-8 колеги до Чехия през 2014 година и лично в ръчен режим управлява тази операция. Складът бил преотстъпен от военните на чешката компания IMEX Group. По време на взрива там имало около 1000 тона оръжие, муниции за пехота и артилерия, противотанкови снаряди и бомби. При експлозията загиват двама служители. Пътят е разрушен. Налага се евакуация на населението. Месец по-късно в същия склад избухва нов взрив. Двата взрива замърсяват района до такива нива, че е забранено земята да бъде обработвана 6 години. Отново казвам, това не е атака на Русия срещу Чехия, но е абсолютно неприемливо присъствието на агенти от ГРУ на наша територия. От Кремъл са категорични, че твърденията на Прага са неоснователни. Владимир Путин не възнамерява да преговаря с Прага, коментираха от Кремъл. Позицията на Москва е, че с действията си Чехия цели да влуши двустранните отношения. И отговор от посочените. За пореден ден от компанията на Емилиан Гебрев, Емко, реагират писмено. Днес в открито писмо до главния прокурор те отричат твърденията на властите в Прага и дори ги наричат неверни. Интересното обаче, от писмото им става ясно, че в складовете на чешката фирма IMEX по време на взривовете през 2014 е имало продукция собственост на Емко. В писмото си до главния прокурор от Емко заявяват, че твърденията на официалните власти в Прага се базират на неточна или невярна информация. Категорично отричат продукцията собственост на Емко, която е взривена в складовете на чешката фирма IMEX, да е била предназначена за реекспорт към Украйна. Открехват завесата на чувствителния оръжеен бизнес, като пишат, че не знаят какви други наличности е имало в взривените складове, нито кой и защо е допуснал руски агенти там. От компанията на Емилиан Гебрев пишат още, че са изпратили писмо и на председателя на ДАНС с предложение за среща, на която да му предоставят цялата информация, с която разполагат. На този етап сигурно е едно. Уличените за взривовете в Чехия и обвиняемите за отравянето на Емилиан Гебрев са колеги в най-буквалния смисъл. Всички са служители на специалния отряд с кодово име 29155 на руското военно разузнаване. И едни и същи хора, но под различни самоличности, са посещавали както България, така и Чехия през 2014 и 2015 година. Част от посещенията им у нас съвпадат с инциденти в български военни заводи. Отчитат се 4 случая на взривове в наши заводи през 2014 година и още 2 случая през 2015 година. Още тогава си говореше, че може да има чужда намеса в тези взривове. Те да не са резултат само от технологични
проблеми някакви в производството или съхраняването, или поне за част от тези взривове. Категорични доказателства обаче така и не са събрани, а конкретните причини за всички тези инциденти и до днес не са ясни. По никакъв начин не може да изключваме, ако е имало такива доставки за Украйна, причина за намеса на чужди сили да е бил конфликта в Украйна и идеята, че и хипотезата, че български боеприпаси могат да стигнат до въоръжени сили на Украйна, които по този начин да защитят по-добре своята сигурност, по-добре да изпълняват своите задачи. От публични източници става ясно, че двама от заподозрените за взривовете в Чехия и един от обвиняемите за отравянето на Емилиан Гебрев през 2018 година са във Великобритания, точно по времето, когато са отровени Сергей Скрипал и дъщеря му. След размяна на информация между службите на София и Лондон започва разкриването на руска шпионска мрежа у нас, а от страната ни година по-късно е изгонен руски дипломат, уличен като координатор на шпионската мрежа на Москва на Балканите. Има много индикации, че руски специални служби, главно разузнавателно управление или както се нарича сега в момента на всички известно като ГРУ, службата за външна сигурност на Русия, действат сериозно на Балканите и много голяма част от тях са базирани в България. Това случаите с взривовите в нашите заводи, случаите с шпионската мрежа на така наречения резидент, която беше разкрита. Интересите на Кремъл към военната промишленост в Югоизточна Европа и в частност от нас са се засилили чувствително след анексията на Крим, отчитат анализаторите. И още една линия, която следим. Русия ограничи зоната за полети на Черно море. Под пълна забрана са няколко въздушни коридора в района на Симферопол. Германският канцлер Ангела Меркел нарече повече от тревожна ситуацията в Беларус, Източна Украина и Крим. Меркел заяви, че Евросъюза трябва да заеме правилна позиция в условия, в които Русия и Китай се сближават заради разногласия с Съединените щати. Според нея диалогът с Русия трябва да продължи. Канцлерът изрази безпокойство за здравето на опозиционера Алексей Навални. Българският конституционен съд отмени разпоредба от закона за задълженията и договорите за 10-годишната давност. Решението на практика означава, че абсолютната давност за всички парични задължения на граждани, стига да не са отсрочени или разсрочени и да не са от 8-те изключения в закона, независимо кога са възникнали и са станали изискуеми, ще започне да тече от 2 юни тази година. Два рекорда от днес. Пловдивски двата. При рутинни полицейски проверки са установени две шофьорки с многобройни, меко казано, фишове за превишена скорост. Сега двете дами, които явно обичат да натискат педала на гъста, губят книжките си за месеци. А след това, ако искат да карат пак, ще трябва да платят глоби. Едната от 10 650 лева, а другата от 4200 лева. Тази сутрин пътни полицаи връчват 11 фиша за нарушение на скоростта, извършени само за година на 44-годишна пловдивчанка. За превишена скорост, като два от тях са с 114 км в града и 111 км. Санкцията, която предвижда закона за двете нарушения, са 6 месеца лишаване от правоуправление, 24 контролни точки и 1500 лева. Като се добавят глобите и за останалите 9 нарушения, санкцията достига 4200 лева. Този рекорд обаче бързо е надхвърлен. При нова рутинна проверка е заловена шофьорка с 63 електронни фиша за превишена скорост. Само няколко часа по-късно нова рекордна глоба за пътно нарушение в Пловдив. Жената, управляваща автомобила зад нас, ще трябва да плати 10 000 лева. Жената категорично отказа коментар пред камерата ни, но стана ясно, че последното й нарушение е шофиране с 104 км в час в населено място. Освен солената глоба, тя ще остане без книжка в продължение на 3 месеца. Вероятно, тези жени живеят някъде наблизо около камерите. Няма друго обяснение на тези съвпадения. Слаче ще затвори почти пътя София Самоков. Срутването на скалната маса е станало малко преди полунощ край Кокаляне. А движението беше възстановено малко след 16 часа днес. Секунди преди извличането, такси и автобус на градския транспорт са успели да преминат, като по чудо няма пострадали. От агенция Пътна инфраструктура заявиха, че разчистването е започнало в светлата част на деня, заради липсата на видимост през нощта и опасността от нови срутвания. В отсечката трябва да започне превантивен ремонт, след това ще се направи укрепване и където е нужно ще се поставят мрежи.
Още една кола и шофьорът ти станаха жертва на ремонта на същата улица в Пловдив, където вече имаме няколко подобни инцидента. Да, явно в Пловдив се повтарят грешките на шофьорите. Колата настъпи капака на шахта. Не, между другото, това е опасен случай, тъй като капакът се е повдигнал и е спукал резервуар на автомобил, в който са пътували майка с две деца. Нели Ангелова сега ще ни припомни тази история и историята на въпросната улица. Добър вечер. Инцидентът се е случил тази сутрин на тази улица, докато жената е водила децата си на училище. Автомобилът ѝ се е ударил в капака на шахта, при което вероятно се е спукал и резервуара. При удара няма пострадали, но разбира се, децата, които са били в автомобила, са сериозно изплашени. От фирмата изпълнител на ремонтите са започнали обезопасяване на шахтите. От полицията пък съобщиха, че ще бъде санкциониран ръководителя на строителните работи тук, като глобата ще бъде в размер от 2 до 5 хиляди лева. Днешният инцидент, както казахте, не е първи, а е трети в този район в рамките на малко повече от месец. В началото на март на съседна улица мъж се нарани, след като под крака му се свлече плочка от току-що изграден тротуар, а тази неделя кола пропадна отново в шахта. В момента улицата е забранена за преминаване, но вижте повече в репортажа. Тази сутрин доктор Мария Джарова карала двете си деца на училище. Шахтата изглежда равна и аз минавам през нея, в резултат на което единия край се повдига явно и аз усещам някакъв удар, колата просто подскочи. Детето вътре, обезопасено с колан, също подскочи, удари си главата, притесни се, разплака се. Жената успяла да премести колата, извела децата и установила, че от автомобила изтича бензин. Най-вероятно или резервуара, или някой от маркучите. Улицата не е била затворена за движение. Тя е асфалтирана един пласт, за да може да се ползва и се предполага, че е обезопасена. Но виждате инцидента. Жената имала късмет, че резервуара не се е взривил от бензин. Виждате колко коли има. В района има и други шахти, които не са обезопасени. От фирмата изпълнител на водния проект обясниха, че те са поставени временно, докато се положи последният слой на асфалта. Новите се правят накрая, в последния момент. Но ние започваме всички стари да минаваме, да ги бетонираме и така, да бъдат абсолютно стабилни. След това преди асфалтовата последна смяна ще бъдат изкъртени, за да се направят така, както трябва. Хората от квартала обаче заплашват с протести, ако ремонтът не приключи в най-кратки срокове. Тема, която засяга, оказва се, голяма част от обществото ни. По данни на УНИЦЕФ, всяко второ дете у нас е жертва на насилие. 47% от децата у нас са преживели някаква форма на насилие до 18 годишна възраст. Най-често срещано, казва се, е емоционалното насилие, следвано е от физическото. С по-нисък процент са сексуалното насилие и неглижирането. Всяко трето дете посочва, че се чувства в опасност у дома, в училище или в общността. Статистиката буди тревога, а има ли решение? Спасителен пояс. Това вижда част от настанените в единствения център с фокус върху деца, жертви на насилие в столицата. В момента там има 4 деца, но броят им постоянно се променя. Най-тежка била ситуацията през октомври-ноември миналата година. Идват така доста неспокойни, спадат в криза, т.е. идват травмирани. Нашата работа е да помогнем на въпросното дете да преодолее травмата. За децата центърът е островче на спокойствие и лъч надежда, че светът крие и по нещо добро. Не си позволяваме да сближаваме прекалено много отношенията си с децата, за да бъдем максимално по-ефективни и за да бъде в интерес на детето, на самото дете. А истинското щастие идва, когато историята завърши благоприятно. Проучване на УНИЦЕФ показва, че 13% от децата у нас се срещат с насилието под една или друга форма – сексуално, физическо, емоционално и то едновременно. Всяко премълчано насилие води до още по-големи травми. Тогава, когато е невидимо насилието, то се разраства. Когато го правим видимо, чрез медиите, чрез историите, които разказваме, чрез данните, които оповестяваме, тогава можем да си признаем проблема, за да вървим и към неговото решаване. Според проучването, толерантността към насилието у нас е голяма, а само констатирането на тревожните данни няма да реши проблема. За да се намери решение, всъщност хората трябва да седят на една маса. Никой не трябва да бъде изключен, нито родителите, които ние се радваме, че днес имахме и такива, нито институциите. Нито децата, които несъмнено имат какво да кажат, а гласът им трябва да бъде чут.
Признание за екипа на предаването България в 60 минути. Колегите бяха номинирани за награда Златна ябълка на Национална мрежа за децата, за това, че с позитивен тон представят проблемите на децата със специални потребности и подпомагат приемането им като пълноценни участници в живота на всички. И сега статистика за медиите у нас и в чужбина. България слезе с едно място надолу, от 111-то на 112-то в годишната класация за свободата на медиите на организацията Репортери без граници. В индекса участват 180 държави, страната ни е на последно място в Европейския съюз. Сред основните причини за проблемната медийна среда се посочва насилието над журналисти и непрозрачното финансиране на медиите с евросредства. Изброени са няколко конкретни случая на Димитър Кенаров, който беше бит по време на протестите миналата година, и Слави Ангелов, който беше нападнат пред дома му през март 2020. Експертите изразяват и безпокойство от липсата на заинтересованост в разследването и осъждането на подобни случаи. Според доклада на Репортери без граници, в 73% от държавите по света журналистите срещат пречки при отразяването на събития, а пандемията е влошила ситуацията със свободата на медиите. Германия, например, слиза с две места и вече е 13-та. Причината – 5 пъти повече случаи на физическо или вербално насилие срещу журналисти в страната. За пета поредна година Норвегия е държавата, в която медиите са най-свободни. Не знам какво е положението с бездомните котки в Норвегия. Знам за свободата на словото от тази класация, но у нас преброяването на бездомните котки започна. Започва в столичния квартал Яворов, за да даде картина колко мащабен е проблемът с безстопанствените животни. Всяко коте ще бъде заснето с GPS координатите му. Според организаторите от фондация 4 лапи, инициативата е полезна, защото популацията на бездомните котки се увеличава и са необходими мерки за нейното намаляване. Йоана Миланова, фен на котките, и Мартин Костов ще ви срещнат с някои от преброителите и с някои от преброените. Някои бездомни котки имат късмет. Лесно намират не просто дом, а семейство, което им дава истинска любов. Моят котарак Мирон също е бил бездомен. Изхвърлен от първите си стопани, в страха си от улицата, нахълтал в полицейска приемна. След това се озова при мен. Сега се радва на много любов и на много почитатели в социалните мрежи. Преди 2 години ви разказахме за известната котка Цонка, която днес все още е бездомна, но е щастлива. Получава много храна и обич във ветеринарната клиника, където я обгрижват. Освен това е популярен инфлуенсър. Цонка се радва на отлично здраве, отличен индекс на мазнините. Дотолкова е популярна, че дори си направихме за клиниката стикери в Viber с нея. Мирон и Цонка обаче са малка част на фона на големия брой бездомни животни. Мърко, например, търси осиновители, които да го обичат, въпреки че се движи с две протези. Той е пострадал катарак точно на улицата. Вероятно попаднал в двигателя на автомобил и съответно неговите лапички бяха напълно повредени. За да няма пострадали като Мърко, фондация 4 лапи извършва преброяване на котките в квартал Яворов. Това е само първа част от кампанията. Втората включва хуманно залавяне и кастрация. Искам да така успокоя гражданите, които се притесняват. Ние ще връщаме котките на мястото, откъдето са заловени. Всяко котенце, преминало през тази процедура, ще бъде обработено, ще му бъде поставена ваксина за бяс, също така ще му бъде поставено обезпаразитяване, външно и вътрешно. Ветеринарите обаче се надяват истинското намаляване на популацията да дойде и с повече осиновявания, защото на улицата е опасно. Почти нямаме бездомна котка, минала през рентгеновия апарат, който да няма съчми в тялото си с различна давност. Ако видите на улицата коте с леко подрязано връхче на ухото, можете да бъдете сигурни, че е бездомно и кастрирано и че може да ви дари със своята компания преданост и обич. По този мил начин се разделяме тази вечер. Приятна вечер.